Добър ден на зрителите на Live News с днешното политическо предаване, традиционно, което вече тази седмица се провежда всеки ден, но заради с оглед на събитията, които се случват последните дни от петък, от протеста в Пловдив до ден днешен, няма как да не правим дискусионни студии и предавания. Има най-различни организации, много групи от хора, които организират протестите, какви ли не вече фракции, агитки се появиха. Една от тях е групата на анонимните. Всеки може да участва, да членува в нея. Всеки може да стане анонимен и да се представя като анонимен, но един от техните хора, които познавам и мисля, че 100% сме се виждали на февруарските протести през миналата година. Днес е мой гост. Част от групата на анонимните, виждате го с маска, не иска да си показва лицето. Избора си е негов, никой човек не може да бъде критикуван за нещата, които обича да прави. Здравей! Здрасти! Добре дошъл в предаването. Миналата година, като ви срещах по февруарските протести, се притеснявах първоначално, но като си поговорихме и си видях с тебе реално, не мисля, че има чак нещо страшно. Ние сме от народа, не сме нито страшни, не сме някакви супергерои, закрит на мисля. Просто носите маска, да, като ходите по публични. Системата е опасен враг, с който се борим и определено умее да наранява тези, които срещу нея. И има нужда малко от малко по нея да си прикриваме реалната самоличност, защото имаме семейства. За нас самите не е страх толкова, но... Добре, ще ми разкажеш каква група е като цяло анонимните? Каква е целта? Анонимните е хоризонтална структура. Много ли са такива групи или сте определен кръг от хора само, които... В принцип анонимните е световно движение, което се бори за премахване на новия световен ред, на цялата световна система, която унищожава милиони човешки животи, унищожава природата с цел печалба. Борим се да върнем хуманното в хората. Тоест да се помага на обикновения човек. Идеята е вече да няма елит, да бъдем по-равни някак с всички. Не може само един привилегирован елит, който представлява 2-1% от световното население да държи 30-40% от световните блага, в същото време в една Африка да измират всеки ден хора от глад, в Азия хора да работят по цял ден само и само да могат да купят вода за децата си. И в същото време шефа на Несле да излиза и да казва, че водата не е човешко право и трябва да бъде приватизирана. Тези неща трябва да спрат, защото утре същия някой психопат като него също ще излезе и ще каже въздуха е мой, трябва да го приватизираме и от тук насетне се плаща. Тоест не целите нищо лошо да се помага на обикновения човек? Абсолютно. Нямаме никакви нито лидерски позиции, нито борба за власт, нито се борим да бъдем нещо си някакъв фактор, ние сме по-скоро колектив. Ние сме хора като всеки един човек нормален, ние сме обикновени работници, дребни бизнесмени и т.н., които се стараем просто да искаме нещата да влязат в релси, да върнем еволюцията на човечеството, защото в момента благодарение на научността и на група психопати е спряна човешката еволюция и циклим на едно място от не знам колко години без да са мърдани на никъде, а в същото време тези хора притежават технологии отвъд въображението ни, които използват срещу нас, срещу всички хора и народи по света, геоинженеринг, психотронни оръжия, информационно-психологически войни, които се водят от години. Тая битка просто не е спирала. Само хората, които не са в нашето движение или там не са интернет активисти, може би по-правилно да кажат, те някак си осъзнават и което се случва. Защото ако са цялата ти информация за света идва от телевизора, ти просто си промит мозък. Вие как следите всичко през интернет навсякъде? Абсолютно, старая се да следим максимално информационната сфера. Поне той, което е за България, нали, и важните геополитически събития. Излезахте наскоро с интересно съобщение някъде го мерна в YouTube или в мрежите или в VBOX, ако не се лъжи, за протест на 3 март. Интересен, който имаме такива планове. Има ли такова събитие? По принцип събитието имате още от миналата година. Ние бяхме хората, които организирахме протеста, който беше на 3 март. Самото събитие беше пуснато още в началото на февруарските протести, някъде около... Спомня си, теб съм те виждал с лидерите на февруарските протести. Ами чак с лидерите, с хората, които бяха на преден план, така да се каже. Да, аз бях на преден план по-скоро в интернет. Не съм се показвал нито по телевизия, никога, нищо. Не обичам медийното внимание, заради и до ден днешен си ходя с маскичката по
някакви по-обществени изяви. Просто не обичам да се концентрира внимание върху мен. Да, но видях, че си доста популярен по улицата, докато нямаше доста хора, което ми стана любопитно, доста хора те познават. Познават, да. Въпрос на, как да кажа, на добри отношения към хората, на уважение, на респект. Каквото получаваш, ти даваш. Когато те уважават, държи се уважително. Когато се държа зле с тебе, държи се зле. Добре, тази организация Анонимните как се финансира? Откъде идват финансовите средства и кой седи зад вас? Какъв е гърба? Нямаме гръб, ние не се финансираме, ние нямаме нужда от финанси. Ние не сме партия, че да имаме нужда от финансиране. На нас не трябва компютър и интернет. Всичко друго е въпрос на желание и воля за борба. Да, миналата година бяхте на февруарски протести, имаше доста ваши хора с маски. Защо сега няма никой на сегашните протести? Не виждам. В Пловдив видях ваши хора с феновете на... Да, виж, то по принцип анонимен може да бъде всеки. В смисъл, вземаш си една маска, правиш си един фалшив профил в интернет, измислен, слагаш, пишеш се анонимен еди какъв си, или просто анонимус и оттам насетне вече кажи, че си член на анонимус. Да ти представя, запознай се, това е заместник главния редактор на нашата медия, Василин Мишев. Може би има въпроси, Да, виждате нашите зрители, може би нещо, което много рядко се прави, ако не и за първи път пряко в интернет. Ние се радваме. Един човек от анонимен тук е застанал пред нашата камера, как се казва с лицето си, макар че да не се вижда какво има. Аз не го видях вече, тъй като пихме кафе, не е толкова страшен. Тук в началото той каза, колегата анонимен, че се борят срещу хора, които управляват света, правят генно инженерство и така нататък. И така, не така. Да. А имате ли някакво чувство, че по някакъв начин от някъде ви следят, търсят кои сте и въобще случва ли се? Аз съм имал само тази година 4 пъти досек с ДАНС. Миналата всъщност, аз не съм С кой досек? С ДАНС. С ДАНС. Какво ви направиха ДАНС? Това е интересно. Нищо не правят, ама въпросът е, че ме привикват. Проверяват на кои сме, що сме, за какво са борим да вземем да направим някой. Как така разбират кои сте, като вие сте анонимни и не се знаят лицата ви? Как намират информация? Не е много трудно за някой с хакерски умения да те разбира кой си. Дори... А те чрез компютър, интернет, нали? Човек, в днешно време дори армията е безсмислена. Имаме нужда от хакери, не от войници. Добре, какво се случва при тези посещения в ДАНС? Какво точно искат от вас? Общо взето ме разпитват. Нали, кой искаме, какво са борим, какво целим да постигнем, нали, имаме ли симпатии към някои партии, проверяват, обичайни разпичат такива. И всъщност нищо не ви правят? Пускат? Не. Няма някаква репресия, нали, оказва на някакви нещо, някой да се мъчи на плаща там такива работи, обаче се напроверяват. Ами хубаво ви проверяват, ами няма ли опасност вашата така структура хоризонтална, както ти каза, анонимните, криейки се за това да има и наистина опасност за обществото явление, да кажем, колкото и да звучи така силно, терористи или някакви други хора, които... Със сигурност, дори на украинските протести от тези, които стрелят, има хора, които използват наши маски. Ами, но добре. ти не ги прави анонимни, в смисъл, че това е просто маска, анонимност е в сърцето. Да се бориш против... Ясно, обаче ДАНС явно ви проверяват, защото може някой зад гърба на анонимите се опита да направи нещо лошо в България. Съгласен съм. Вие как се борите с това нещо? Защото явно, че вашите идеали са други. Не можем да се борим с всеки терорист, ние не сме национална сигурност, крайна сметка. А добре, всеки ли може да стане анонимен? Абсолютно. Какво се изисква? Фалшив профил и маска. Фалшив профил в интернет? Да. И оттам нататък си вече от анонимни. Компютърни умения, според зависи в кой отдел искаш. Ако искаш хак отдела, трябва да имаш някакви хакерски умения. Ако искаш да си в блогърския отдел, трябва да имаш Dark Slow. А добре, тези обращения, които чат-пат ги виждаме в интернет от името на анонимните... По-голямата част са мои творчества. Са твои? Да. В световен мащаб кой ги прави тези неща? Вие имате ли някакви връзка с хората? Имате ли помежду си някакъв контакт? Но те не са в този интернет, който повечето хора са свикнали да бъдат. А къде са? Имаме си други наши мрежи. А вие си имате отделни мрежи? Да. Интернет мрежа отделно, подобно на Фейсбук. То пак е през интернет, само че той е сложно криптирано, за да бъде последен от наши сериозни хакери в световен мащаб. И в тази криптирана мрежа никой не може да влезе, така ли? Надяваме се, че все още не. Аз само извинявам се, че аз се намесвам, не можах да разбера от ДАНС са ви викали 4 пъти. По-толкова ги оплашите? Само да кажем въпроса на колегите, той питал 4 пъти са ви викали в ДАНС, какво толкова ги оплашихте. Това е колегата Николай Георгиев, любител на България без цензура, един от активистите на господин Бареков. Чак не съм от
активистите, но така симпатии. В смисъл, те първият път ви извикаха. Защото Не се чува нищо, ела на микрофона. Миналата година просто ние бяхме хората, които стартирахме сериозните протести. Първо протестите тръгнаха, нали, бяха социални за тока. Там насетне минаха в правителството, защото когато се концентрира народното недоволство, хората видяха, че проблемите ни са общи, че геноцида е над всички ни, че унищожават нашето отечество, нашата България, която е нашата година на всички абсолютно. Веднага те прекъсвам. В момента една година по-късно не продължава ли този геноцид? Виждате какво случва в парламента, турски депутат излиза и казва, искам да по пътя на Осман Калъч. Майчин език е турски, което това не е ли обида? Значи, де-факто вашата борба от преди една година няма ефект. Защото след една година нещата не от една година, тя е доста анонимност го има доста отдавна. Не, говорят, че искам да кажа, че ти каза миналото година, когато хората са видяли проблемите и така нататък. Както ти казваш, нали питаш ме откъде се финансираме, ние не се финансираме от никъде, но когато има едно финансиране, примерно от Америка за България 5 милиона, за да може да са яхнат нашите протести, ние просто нямаме ресурс да го свършим това нещо. Не, друг ми е въпроса. Мина една година, минале февруари, хората излязоха недоволство, тока и така нататък. В крайна сметка само се смени правителството, няма го батати Бойко ГЕРБ, а сега са на власт ДПС и БСП. ДПС е мъжа в семейство, как се казва. Но идеята ми е, че след една година нищо не се е променило. И какво правим тогава? Продължаваме да се борим за смяна на системата. То е ясно, че няма да стане по този начин, защото мина една година и не виждаме ефект. Протестите ще еволюират. Ние ги чакаме, ама не щат нещо. Докато има американци и европейци да плащат на разни гумпели да ходят да бочат пред парламента, няма никой. Чакай, колега, не само да довършим. Добре, обаче ти кажеш, че имат много голям ресурс, но какъв ти ресурс да имат, ако наистина се надигне по-голямата част от народа, явно, че ще се получат нещата. Защо не се надига? Народа си седи вкъщи и горе да се премирява. Ресурс се използва за да съумяване на народното недоволство, разбирате ли? Това и аз го усещам, но какъв е тогава механизъм? Значи вие оставате неразбрани. Да се нарича механизъм. Добре, но вие не можете да се преборите и оставате неразбрани един вид, така ли? Не, събудихме много хора. Миналата година протести, които бяха в февруари, март, успяхме до голяма степен да дискредитираме много телевизии. Не знам дали се спомняте, обаче BTV, нова телевизия, по времето на февруарски-марсенските протести не бяха допускани. Появиха се след когато тинк-танковите и Америка почнаха да правят тук ден след ми, когато нещата слязоха, ние дигнахме нещата едно ниво по-горе, разбираш ли? Ние не се борехме с партии, ние искахме премахване на цялата партийна система, защото тя е вредна за България. А с какво ще замените тази партийна система? По принцип идеята ни е, специално при вас съм донесъл аз няма да го прочита цялото, но като цяло идеята е да се покара... Може само камерата да зумнеш, да посочиш точно какво е? Николай Георгиев е поливалентен играч и зад камера застава, и за биатлон пише, не винаги познава кой ще е победител. Ние специално през последната една година и отпреди това, каквото сме ровили в интернет, сме анализирали, най-доброто, което сме срещали... Може да покажа да го зумне за камера? Нека да го видят зрителите ни. То няма как да се види. Това е доктрина за изграждане на конституционна България. За абсолютно върховенство на закона. Вижда ли се? Значение. То няма да се видите или иначе на таблета. Въпросът е народовластие. Това е доктрина, това е идеология, която е... Добре, ето аз, който работил дълги в медиите, днеска научавам за тази доктрина. Тоест, вие не сте стигнали до... Страшно много хора. В момента даже към тази доктрина има проекто Конституция, проекто Изборен закон, проекто Гражданска платформа, нали, освен самата доктрина. Къде мога да се прочете това нещо? В интернет съм. Ето тук влиза друга наша звезда, Георги Григоров, млад студент от... той е менеджер от Шумен, фен на Левски, един от основателите на Синия тръст за феновете. Ще се опитва да оправи Левски. Ето първо той не е чувал, че има доктрина за нова конституция, нали? Чувал съм. Той ме изненада тук. Добре. Окей, Ние и тази мислим, доктрина като популяризирате, далече. как точно технологически ще стане да бъде прият? Трябва да се чете, човек. За съжаление, масата от българите не иска да четат. Искам да кажа технологично, в парламента ли ще вкарате? Как ще стане, за да се приеме? Не. Абсолютно се изискваме арестуването на всички партийни лидери, върхушки, тук всичките 240 предателя в НСЕ, уния конституционните мен, те съди, антиконституционни. Това е много хубаво, как ще ги арестуват всичките, като не могат да се щитим по това е еволюцията на протеста. Искаме да излезем, да организираме протести и всички хора от всеки град да отидат пред въпросното управление на МВР, РПУ в града и да изискат от полицията да свърши работа да арестува хора. Ако успеем пак, както миналата година, да накараме всички хора
да поискат, както миналата година поискаха смяна на системата, просто грешка беше, че се насочиха към парламента. Ами добре, ако това се случи, няма ли някаква анархия да настъпи в държавата? Не, защо да има анархия? Ние няма да... Точното е идеята, операцията по премахването на партийния тумор да бъде безкръвна. Ние искаме да ставаме втора крайна. Кой ще управлява България, като махнем са тия 240 депутати? Какво ще стане? И ще се свика Велико народно събрание. И докато се свика, трябва да има нещо правителство, нещо, то не могат държавата да е безтегловна. Една Белгия как се кара 4 години без правителство? То е съвсем различно, това е тук България. Добре, чисто технологично, за този един месец кой ще плати пенсиите, докато няма правителство? Той, че няма правителство, не означава, че няма правителство ли плаща пенсиите? Нали трябва да се разпише там от финансово министър да се плати. Чисто си има човек, който да се разпише как? То звучи много идеалистично, ама... Всяко нещо е утопия, докато не стане на симпатични, ето и на мен сте ми симпатични и това, за което се борите, окей, но аз продължавам да мисля, че България не може да се случи. Ето, Бареков, знаем кой го финансира в момента. За колисито финансира един псевдополитик и тук 2-3% му се вързаха на кой и почва да върват след него. Това нормално ли според теб? Един откровен политически враткалник, ето аз го наричам така. Телевизията, партиите, всичко е зрелище за масата. На народа му трябва хляб и зрелища. Едно време са били в Колизеум, а сега са в Народното събрание. Как Бареков точно ще оправи България, като никак няма да той беше с Бойко и изведнъж са станал от другата страна? Виж, вкарваш ме на партийно ниво, аз гледам на нещата над партийно. Тоест за вас на партийно всичките са еднакви? Абсолютно. Значи между Бареков и Станишев няма никаква разлика? Няма никаква разлика. Той са безродни помяри, които унищожават България. И силни думи. Застоя за тях. Няма да си покажа лицето, обаче стоя за думите. За мен всеки човек, който е в Народното събрание, е продажен безродно. Добре, обаче като е така, защо на избори винаги между 3-3,5 милиона отиват и гласуват за партиите? Защото до голяма степен се купуват гласовете. Другото е, че народът... Не мога да кажа, че 3 милиона са купени, айде. Хората са заблудени. Това е силата на пропагандата, която използват над нас. Хубаво, вие как ще се преборите с тази пропаганда? Никак. Използвам интернет. Интернет активизма е велика сила и призовавам всеки човек, който има интернет да я използва. Това го знам, това на мен ми е ясно и ние сме интернет медии, вижда се какво става. Колко време ще ви трябва да убедите народа, че не му трябва тия политици? Теоретически и практически е доказано, че когато в едно общество 10% от него поеми да следва дадена идея, останалите 90% лека по лека придобиват него. А вие на кой процент сте в момента? Мисля, че минахме 10. Тоест вече колелото се завъртяло. От тук насетне ефекта ще бъде лавинообразен. Докато не се смени системата, човек ще пада правителство след правителство. Всяка година ще има ново и ново. Въпросът е, че накрая идеята е да избегнем украински сценарий. Какъвто е в момента в Украина. Никой от нас не иска това, естествено. Абсолютно, само че за съжаление има огромно количество платени партийни тролови, които използват дори наши маски за профилите си и призовават за такава борба, разбираш ли, молотовки по ченгетата, да ги изриваме, да палим джамии, това е глупост. Абсолютно. Искаш да кажеш, че де-факто в момента войната се води в интернет? Абсолютно. Тя се води от така пропагандата война. Абсолютно. Хората просто не я виждат, защото ние пред очите им, но де-факто информационно-психологическата война е в разгара си. Има един много умен германски философ, казва се Освалд Шпленгер. И много обичам да го цитирам. Той казва: предстои последния конфликт, след който цивилизацията ще придобие завършения си вид. Това е конфликта между кръвта и парите. В момента в България се води точно този конфликт. Той тече във всеки един от нас. Веднага се сещам, че може би вие извоювахте една сериозна победа покрай, как беше този закон акта или как беше? Акта, той не е един. В смисъл, тогава си спомням, че бяхте много активни. Какво случи тогава точно? Опитват се да цензурят интернет. Той, което и с телевизията, за да не може всеки да си казва мнението. Но в крайна сметка той отпадна този закон. Продължават да се опитват да го налагат. Сега има TTIP или нещо такова, евроатлантическото партньорство, което до голяма степен също ще наложи цензура в интернет. И как ще избягате ви от тази цензура? Въпросът е да се преборим да не бъде прието, защото цензурата ще бъде просто едно следствие. Ще почне да се внася ГМО месо, ГМО зеленчуци от щатите. Просто ще има следствие върху всички хора. Нашата идея е да ги информираме, за да може да се борим все повече и повече, всички да бъдат против. Както успяхме и да дискредитираме до голяма степен Европейския съюз. Как го дискредитирате? По интернет. Просто показваме истината. Ние казваме истината, те се борят с лъжа. Никога не могат да победят. И звучи добре, да имате успех. Вие съгласен ли сте, примерно, че Европейския съюз е полезен за България? Не. По една проста причина. Не, всъщност не е точно така. Значи има и плюс и минус. Ще кажа какво е. Значи минус първо е, че както излиза, ние правим по-големи вноски, отколкото взимаме като пари.
Окей, това от една страна. Неоколониализъм. Плюс е, че Така, пътуваме обаче, без визи. да, ето имаме плюс, първо без никакви визи. Второ, това е първо, Да един може да емигрираме. Аз ти казах как като си на настроен. някое летище отиваш в Европейския съюз, не се редиш с тия азиатските изостанали държави. Да, като пише аз пътувам много, да, пътувам в чужбина много и там като пише ЕУ и минаваш и там това се чувствам добре. В Англия влизаме с лична карта, едно време не можеш. Окей. Другото, което е положително, това сме в Европейския съюз и НАТО, нас ни спасява от украински вариант. Смея да твърдя, че говориш от една много лична гледна точка. Ами да, лично аз гледам от по мен си, да. Да, ама въпросът е да гледаме по множеството от сънародниците. Добре, не си ли съгласен, че това, че сме в Европейския съюз и НАТО, сме такова, до някъде ни спасява, да кажем, от турска инвазия в момента. И как да не е така? И мислиш, че ако Турция тръгне да влиза, НАТО ще на защити? Абсолютно, ние сме членове на НАТО, не мога да влизам. Смятам, че тънеш много голяма заблуда. Сега, може да тъна, но аз съм сигурен, че е така. Така е по договора за НАТО. Така е по договор, как? Някога тези държави да са проявили към България някаква добронамереност, нещо да са помогнали, освен че ни унищожиха армията, че не използват за наемническа армия за пушечно месо в някакви колониални войни на корпорации. Какви са плюсовете от НАТО? Не, аз това също го мисля, но казвам ти, че до някъде тая геополитическа стабилност се дължи на това нещо. Са повече от плюсовете. Да, окей, но не може да кажа, ама не ти ми даде въпроса, че Европейския съюз е пагубен. Пагубен е първо да кажем на 60%, ама на 40% не е. На 95 е пагубен. Хубаво, въпрос на гледна точка, ето ти казваш така, аз имам друго мнение, но... Въпросът е какви са фактите. Фактите са, че унищожиха цялото ни производство, унищожиха цялото ни земеделие, благодарение на субсидиите, които имат другите държави, а в България не се изплащат земеделските. Нашата продукция просто не е конкурентоспособна. Натряскаха ни някакви монополи, тук те, дето са наложили пълен контрол на... За това не съм съгласен, да, тук си прав. Де-факто плюсовите са 5%, минусите са 95%. Мога да изглежда минуси до утре, ако искаш. Окей, добре, обаче ние не можем да се преборим с това нещо. Защо? Ами сме суверенната с държава. Казваме, ние искаме в Европейския съюз и излизаме от него. Нека да се проведе референдум. Защо Плевнелиев не излезе да поиска референдум? Добре, за това фащам за референдума. Задължителното гласуване аз съм с двете ръце за. Ти как си? Задължително гласуване само след лустрация на всички участвали в управлението на България, всички 10 и всички масони да са премахнати от управлението на България и след това всичко да бъде въпрос на референдум и тогава да бъде задължително гласуване. И добре, според тебе, имаш ли право, който не е гласувал, после да излезе и да каже, защо в България така, значи ти като не си гласувал, не участваш в бъдещето на това нещо? Напротив, точно тези, които отказваме гласуване, имаме правото. Вие, които сте гласували, нямате право да казват, що сте дали гласа си за някого. Ти откъде знаеш, че аз съм гласувал? Задаваш ми въпроса, не гласуваш. Както е. Не искам да кажа, добре, обаче, ако, казвам ти, ако е задължително гласуването, тогава до някъде, не до някъде, отпада купуването на гласове. Отпада ДПС, посмъртно няма влезе в парламента. Ще влезат само български партии, макар ще кажа лустрация, някакви нови да влезат. Аз смятам, че партията е вредна. На парламента пише, че Съединението прави силата, а партиите идва от парт, на английския част, то разделя обществото на части. Тук няма съединение. Добре, ние ще бъде първата държава в света, където няма да има партии, защото навсякъде има. Не сме били първи за нищо друго. Значи тук веднага те ще обвинят, че ти си анархист по това, защото не искаш да има партия. Аз искам да има ред, искам конституционна република, не анархия. Анархия ще бъде, ако тези продължават да остават на власт, да се въртят едни други. Анархията ще дойде сама, защото на хората просто ще им писне и ще ги изгнат. Ще почна да гремят депутати и банкери по улиците и така. Много смело говориш, според мен ДАНС ще извикат след това предаване. Няма проблем. Често се обаждат. Вече на кафенца маканя там на цигака. Вече си станахте близки. Ами какво да правим? Те се мъчка ме убеждават, то накрая почнах аз тях да убеждаваме. Ти вземе да ги превземеш отвътре, деца вика. Може и те да стане. Знаеш ли, може да имаме анонимни в ДАНС. Има. Колегата е запознат тук. Има. Добре, благодаря ти. Аз ще оставя Димитър Георгиев Шустер да продължи вашия разговор. Надявам се и друг път да ни гостуваш. Това стои, беше ми приятно. Не обещавам, ама ще поживем. Примерно като паднат, като лустрираме всички партии. Ето аз вече да кажа бях прав. Начало с тия новите цензурите и така нататък. Цензури? Цензурата се казва, ти не знаеш? Кой е цензура? Бойко Борисов вика цензурата на тази партия, новата. България без цензура. Аз под партия не се интересувам, не ги знам. Да, цензура, като кажеш цензурата и става или върткалника и то е ясно. Голям проблем на обществото у нас е, че постоянно се концентрира общественото внимание върху личности, а не върху идеи. И добре, така е, да. Така ето зад колисието го финансира, правиме партията. Тя ще му дава 300 милиона за този проект. Това чува ли си го? Това ме интересува. Не съм го чул. Че тези 300 милиона могат да отидат за далеч по-хубави неща в България, нали? Съгласен съм, а те... Докато за един мегаломан. Капитализма е власт на капитала, в смисъл, че ние нямаме думата.
Ние сме овци в момента. То така викаш и бат ти Бойко, да, и прати ги овце да гледат там. Не, аз казвам... Между другото, да ти кажа често, повечето от населението заслужава, защото е като конец капаци. Той си такъв свитички, не, тук да не се набутвам, това останало от българите сме велик народ. Обаче сме смачкани, смазани. Не сме смачкани, ние сме най-древната цивилизация в Европа. Смачкани са, сегашни хора не смеят. Това е заложено хилядолетна мъдрост и търпение. Те не смеят, всеки си вика, аз тук да не се набутам. Това е хилядолетна мъдрост и търпение, човек. И добре, в момента не са ли смачкани? Ето дам ти пример. Протестите излизат, примерно, без значение дали са правилни или не. Миналата година надигнаха ли глави хора? За друго говоря. Протестите Dance with me. В провинцията, особено където си турските общини, ама те не смеят да излязат хората да протестират, защото ще ги върнат от работа. Това не е ли смачкване? Принудително. Пак ме сваляш на партийно ниво да коментираме. Ма пак е вид смачкване, натиск, нали? Натиск е, да. Партиите са корпоративни централи, следват корпоративни интереси. Особено цензурата е супер корпоративна. Те не са... Не знам, ти имаш явно някакви лични предупреждения за драчески. Не, няма, защото виждам, аз горе-долу мисля, че имам интелигентен съм и горе-долу виждам нещата и затова. И гледам зад редовете. Привържен ли си на някой партия? Не. Значи, понищам интелигентност. Добре, оставам го Димитър Георгиев Шустера, нашия култов водещ. Култов не съм нормален човек съм аз. Колегата ме разчекна от въпроса. Да, няма проблеми. Добре, кажи ми от тук нататък ти протести, докъде ще се възродят? По принцип, аз му отговорих на него, горе-долу ти са въпроси. Нали... Милостийството може ли да е нещо, което може да е безумие? Голям проблем е, че пропагандата, медийната пропаганда постоянно всява и тия партийни това постоянно всяват смесеца на раса, етнос и религия. Не всички мюсюлмани са турци и не всички турци са мюсюлмани. Макар че по-голямата част от турци са мюсюлмани, но той ни прави, всеки мюсюлман има много българо-мохамедани. Тая джамия по никакъв начин не беше виновна да трябва да запали. Що не тога запалят на Доган Сараите? В смисъл, че ДПС е вредното. Те са хората, които взривяха вагони с майки и деца и после ги натресаха в парламента с цялата си наглост. Доган дори не излезе да се извини, човек. Аз мога да искам да се обърна между другото от вашето студио към всички турци в България. Нима сред вас няма по-достойни хора, които да бъдат ваши лидери, да избрахте убиец на майки с деца да води вашите права и свободи. Добре, тия неща, процесите, къде се случват, забеляваш и навсякъде има едни и същи протести. Украйна, Подгорица, Черна гора, Сараево. Къде ще си говорихме с на новия световен ред, финансирани в Тайланд някъде мисля, че беше. Навсякъде се вижда един черен юмрук. Каква е ролята на този черен юмрук, се опитвам да... Това е символиката на новия световен ред, налагана от Джордж Сорос. Той чрез някакви там сионистки канали се финансира много сериозно. Във всяка държава, където по някакъв начин Америка успява да наложи демокрация, са направени НПО-та, които да защитават правата на малцинствата, а всъщност използват малцинствата, за да сеят хаос в държавите. Това е навсякъде просто. Също се случи в Сирия, в Либия, в Египет, в Грузия, в Украйна, в Сърбия. Навсякъде текат по един начин. Те просто самите тия think-танкови, тия мозъчни тръстови, които ги организират, те са някакви абсолютни бездарници, защото пропускат фактора народопсихология. В България заради това не успяват. Просто нашата народопсихология е имунитет срещу тяхната хипноза, срещу тяхната пропаганда, магията на техните лъжи. Те нямат власт над нас. Ние сме много твърде древени, твърде на нас генетично ни е заложено да бъдем имунизирани срещу тези измами. Навсякъде, т.е. според теб процесът се прави по еднакъв начин в един и същи стил. Ами да, излизат на група, купуват се една група, примерно студенти, нашите ранобудниците, примерно малумните студенти, организират ги, плащат им, отиват панери, циркови и юмруци съвеят и оттам насетне, нали, са очаквани в една млада държава, която няма нашата хилядолетна култура и история, масата се грабва. О, айде революция, искаме равенство, искаме права, разбираш? Само че това е кукичка. А те осъзнават ли тези студенти и участници, че той юмрук какво означава всъщност? Не, тези деца са тежко манипулирани. И в Сърбия мисля, че това беше емблемата на Отпор, ако не се лъжа, нали? На тази организация в Белград, на Отпор. От тук нататък какво очакваш да стане? Кое ще е нещо, което може да запали искрата? Прави код, трябва пак да става какво ще. Общо, взето това е принцип. Стараем се всячески да противодействаме на тези мозъчни тръстови, да им разбиваме проектите, стараем се да протестите да бъдат мирни. Просто трябва мозък за тези протести, а не мускули. Трябва да успеем да накараме хората да помислят за алтернативен начин. Голяма грешка правим, че тръгваме отгоре надолу.
Трябва да се протестира отдолу нагоре. В смисъл, когато дигнахме народа, всичко беше страхотно. Хората видяха, че имат общи проблеми. Събраха са малките мащаби на много хора и се получи един голям мащаб. Заради това толкова бързо се премина към падане на правителство, оттам преминахме към смяна на системата, защото проблемите у нас и на всеки българин клонят към безкрайност. Той не е един, не са два. Няма човек в България, който да може да изреди всички проблеми. Имаш ли нещо да кажеш като финални думи? Смятам, че трябва да гледаме на проблемите технически. Ние поне сме компютърни специалисти, по-голямата част от нас. И сме свикнали да гледаме на нещата технически. Не трябва да се разсъждава емоционално. Трябва хората да вярват на инстинктите си. Просто в България се води геноцид. Унищожават държавата ни, родината ни. Просто нямаме какво да губим, разбираш. Или ще загинем борейки се, или трупваме да бягаме и ще наубият, ще унищожат, просто ще умрем уморени. Това е. Аз ти благодаря за гостуването, което ме направи. Много изчерпателен разговор. Уважаеми, само бих искал покажи го, да кажа. Дами и господа, скоро ще ви поснем на страницата на събитието ни, което е за 3 март. На анонимните на страницата. Да, и в Anonymous Info агенция страницата. Така. Ще поснем проект Доктрината на родовластие. Към нея ще има проекто Конституция, проекто Изборен закон, проекто Гражданска платформа. Това е плод на труда на много български патриоти, изгонени по един или друг начин зад граница, живеещи на много места в чужбина, които са изпращали, превеждали се и са изпращали на група хора информацията за законодателствата, за конституциите на най-различни държави. И една група, тия хора са професори, конституционни съдии, бивши военни. И една група от тях са синтезирали това нещо в максимално приемливия, най-подходящия за България вариант. Трябва да се чете, материята е обширна, на места е тежка, защото минава в много сериозни политически нюанси. Има специализирани, тясно профилирана материя, но просто трябва да се чете. Ако не разбирате, четете втори, трети път, но четете, за да знаете. Съзнание се гради съзнание, а пък без съзнание сме просто овце. Без съзнание сме просто овце. Благодаря ви, уважаеми зрители. За първи път, може би, представител на анонимните с обществото гостува в студиото. Нека да уточня, че той ни потърси. Благодаря ти още един път за изчерпателния разговор. Останете се тук над 2 минути, ще седнем с колегата Николай Георгиев, с който ще разкаже за вчерашните събития, които се случиха пред паметника Левски в деня на честването на апостола, както и ситуацията в Украйна. Днес от 7 жертви продължават безредиците, въпреки че беше обявено примирие. Няма как да не коментираме Украйна. Говорихме вече, че процесите са едни и същи навсякъде. Останете се около няколко минути.